Здравейте отново с темите, които ви вълнуват, скъпи приятели, с въпроси, които сте изпратили. Николай Иванов изпратил един много интересен въпрос, който е свързан с настройването на автомобилите, с всички тези оплаквания, коментари и анализи, които се правят в последните години, за това, че примерно автомобила на Red Bull или автомобила на Ferrari не е достатъчно удобен за Себастиан Фетел, пък Red Bull-ите за Пьер Гасли, за Алекс Албан. Става дума за самото настройване конкретно, дали отборите в крайна сметка не се съобразяват с исканията на тези пилоти и дали по един или по друг начин наистина не могат да настроят колите по начина, по който точно те желаят. Той се връща назад в годините, Николай Иванов, към ерата на Михаел Шумахер и Рубенс Барикело, когато Рубенс трябва да вземе резервния автомобил на отбора, пък той е настроен за Михаел Шумахер. Махер, въпреки това Рубенс прави едно много добро състезание. Как се случват всички тези неща, каква е разликата в крайна сметка в настройването. Значи на времето наистина имаше трети болид, който стоеше в бокса на всеки един от екипите и при някакъв инцидент или събитие с един от двамата водещи състезатели на отбора, тъй като имаше и трети, и четвърти пилот, обикновено тест пилоти, които също по някой път бяха на пистата. Този трети автомобил се настройваше много близко до настройките, които имаше една от двете коли в двата края на бокса. И действително в някои случаи пилот трябваше да кара с настройките на колегата си. Но тази тема е много дълга, много интересна от гледна точка на това до каква степен успеха и доброто представяне се влияят от дребните наглед разлики в настройването на автомобилите. Ако, примерно, крилата са с много различен ъгъл на атака, на притискане на целия автомобил, тогава нещата са ясни. Но когато говорим по някой път за части от милиметъра разлика, примерно в височината на шасито, или за някаква твърдост, която е различна при един или и другия пилот, или за някаква разлика в центъра на тежеста, примерно по-напред или по-назад, защото единия, примерно, кара с малко по-свободна задница, обича така да я плъзне, другия с известно недозавиване, единия работи по един начин с гумите, другия по друг начин. В миналото тези неща имаха много по-малко значение. В епохата дори на Михаел Шумахер и Рубенс Барикело, колите в не чак толкова голяма степен бяха като перфектна ръкавица. Шумахер беше много силен с това, че успяваше да направи колата си абсолютно перфектна за изискванията, които имаше. Сега обаче с тези много крехки гуми, с които всички работят, дори най-малките промени и проблеми в управлението на колата всъщност могат да доведат до много по-големи така разлики в представянето, отколкото в миналото. Специално при Red Bull през 2020 година, нали, говорихме за един автомобил, който е много ограничен като начин на работа. Самия Макс Верстапен го описа като изключително чувствителен към примерно рязката промяна в аеродинамичното притискане. Върви се с определено притискане, след това в конкретен момент, примерно при натискане на спирачката, влизане в завоя, изведнъж се губи част от аеродинамичното притискане, ти усещаш някаква лекота и не реагираш по възможно най-добрия начин. И сега, ако при него, да речем, реакцията е била една, то при Албан беше съвсем различна. Албан просто въобще не можа в дълъг период от сезон 2020 да се адаптира, да накара колата да работи нито в една обиколка, нито в дълга серия от обиколки. Още повече, че той в крайна сметка няма и кой знае какъв опит. Дали отбора е бил склонен да направи промени, които той искал, това вече е една по-различна тема. Нали? Ако, примерно, аз си мисля, че те не случайно смениха неговия рейс инженер, спомняте си, върнаха действително един от най-опитните си хора в тази сфера да работи с Алекс само и само да му помогнат, но пак не се получи. Така че сега в модерната Формула 1 най-малките разлики в настройването, в усещането на колата, всъщност дават много сериозни
отклонения в, в представянето. Така бих отговорил на този въпрос. Има значение в всеки един тур. Даже видяхме какво при водещи отбор на Мерцедес, как Хамилтън с стила си на каране, но и с адаптивността си към колата, към гумите, се представи на изключително ниво. Нали, в същото време при Валтери Ботас имаше срив в конкретни ситуации, което то вече не зависи толкова от предварителните настройки, по-скоро вече от самата реакция, но има значение всеки детайл, при положение, че толкова малки са разликите. И пак казвам, сега връзката пилот-автомобил трябва да бъде много по-чиста и добра, отколкото в миналото, дори във времето на Шумахер, да не говорим за преди това, когато автомобилите си бяха автомобили, деца казва, и съвсем по друг начин всичко се случваше. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.